Здравейте, ютубъри, аз съм отново в Инкрафт, в моя плът на креатив. И сега ще построя нещо. Ще си го измисля на момента, както винаги правя. Ще паузирам докато го построя и после ще ви го покажа. И ето му отново. Готова е къщата. Вижте отвътре. Така. Ето я и отвън. Аз сега ще ви покажа къщата за болни, защото миналия епизод забравих да ви я покажа. Това е библиотеката. Тук има рафтове за четене на книги. Ето е камерата. Това е стая за отдих. Така, канапета, маси. Това е стая, първата стая за спане. Това тук има канапе, тук музикален бук, VG-букс, enchanting table, съндък, печка, рафт, маса. Тук две легла, два съндъка, рафт с книги. Втората стая е същата, много по-голяма е и по-скъпа. Тук са камерите, цветя. И довиждане. Абонирайте се за канала ми.